Продължаваме с следващата тема днес. Конкурс за химн на Варненския район Владислав Варненчик обявиха от районното кметство и читалище Славейков 1928. Песен за прослава на квартала се търси по инициатива на граждани и по повод 140 години от заселването на сегашно Владиславово. Повече за всичко случващо се в района, както и за проекта за изграждане на уникален спортно-развлекателен комплекс на мястото на сегашния стадион. Ще разговаряме в следващите минути с кмета на район Владислав Варненчик, господин Николай Костадинов, който е при мен в студиото. Добро утро, господин Костадинов. Добро утро. Подели се много интересна инициатива за написването на химн на района. Разкажете ни малко повече как се роди изобщо идеята за това. Тази инициатива всъщност не беше изненада за нас, защото много отдавна такава в пространство на нашия район витаеше такава мисъл. В един момент обаче в районната администрация бе входирана подписка от страна на наши общественици с намерението и желанието да бъде организиран такъв конкурс, подкрепен, разбира се, от районното кметство и от читалището на района за създаването на химн на район Владислав Варненчик. Ние прегърнахме идеята. Разбира се, това е добра идея. Не може да се счита, че примерно Владиславово е като някаква самостоятелна единица, но като всеки един район, ние си имаме там своите уникалности, своите дадености, които ни различават от останалите райони на Варна. Така, тази идея е на път да бъде реализирана. Срока за подаване на документи е до началото на май. Ще бъде създадена нарочна комисия от специалисти в областта на музиката и литературата, които, надявам се, обективно да определят творбата, която ще представлява химна на нашия район. И така, смисъл на всичкото това нещо е, в крайна сметка, да се подчертава уникалността на нашия район. Идеята също за тези творби е точно в този контекст. Те трябва да бъдат нещо ново за обществения и културния живот. Трябва да съставляват като текст и музика нещо ново, което да не се преповтаря. Трябва да подчертават, отново казвам, уникалността на района. Темата мисля, че е чудесна и прекрасна. Предполагам, сътрудничите си с читалището, разбираме, че и те също са така, имат пръст. Да, съвместно е организиран конкурса между нас и читалището. Деца казва, че накъде без читалището. Нали? Това е мястото, където културата има своите основи. Вече стана толкова много години. И така, между другото, нашето читалище е едно от най-дейните в Варна. Смея да го подчертая. Така, нашите творци, нашите общественици там действително поддържат традицията жива. За сигурност и не веднъж са ни гостували тук, да. И репортажи сме правили за там. Има ли вече постъпили предложения за химн? Все още няма. Аз така предполагам заради зимата, която ни сполетя преди няколко дни или миналата седмица по-скоро. Все още няма постъпили творби. Другото, което е интересно тук, че това също е по настояване, по желание на инициаторите, че конкурсът да бъде анонимен. Тоест, комисията да оценява без да знае кой е твореца на дадената творба. Това пък от друга страна означава, че авторите, входирайки своите произведения, трябва да ги входират в един плик, в който да бъдат запечатани в два отделни плика. От една страна самата творба, и в другия плик да бъде запечатано пък информация за автора. Нали, имената му, адреса, кореспонденция, телефон и всичко останало. След това вече, когато след, се избере, да стане след, ясно кое е. Да, след когато комисията вече разгледа творбите, между другото, след последния ден, в който е определен за приемане на такива творби, в 5-дневен срок комисията трябва да се произнесе. Да. На страницата на района и на читалището ще бъдат публикувани и трите творби, които са на първите три челни места. Съответно победител. Да, победителя ще бъде този, който ще стане химна. Точно така. Победителя ще бъде химна на района. Искрено се надявам за следващи празници Владиславо 2018, които са на 21 май, да си имаме химн. Да. Награда ще има ли за автора? Разбира се, че ще има награда, но да не коментираме сега. Да оставим елемента на изненада. Да. Всъщност, къде ще могат да се входират тези предложения? В сградата на района, може би, е най-уместно, затова избрахме този вариант. Или на място в информационния център, или на адреса на районната администрация, знаете, блок 302, вход 17, да. В район Владислав Варненчик.
Сега малко да сменим темата. Вече има изготвен проект и ОВОС за изграждане на многофункционален спортен комплекс на мястото на стадиона в квартала. За реализацията на мащабния проект, който е инициатива на кметството, са необходими около 4 милиона лева. Разкажете ни малко повече за проекта, какво предвижда той? Какво ще се случи там? Аз само леко искам да ви поправя, защото тук основно кмета на общината така настоя това нещо да се случи. Така с сериозен ентусиазъм, знаеки, че в район Владислав Варненчик няма нито едно спортно съоръжение, което откликна на нашите желания, намерения и нужди. Вече действително проектът е изготвен, има оценка за въздействието на околната среда. Кога ще се реализират също и единствено само той може да каже, защото това е свързано с бюджетната политика на общината. Виждате с какъв размах се строива на територията на община Варна. Така че искрено се надявам поне до година да стане, защото срока на тези мащабни проекти, които в момента се реализират на територията на общината, голямата част от тях би трябвало в рамките на тази година да приключат, което означава, че нашия стадион би могъл да започне да се реализира до година, но това трябва да го каже кмета. Това ли е сумата, която е необходима? 4 милиона лева? Около 4 милиона. Сега точната сума експертите ще я кажат, но действително това се очертава едно мащабно спортно съоръжение. Идеята там е то да бъде като типа спортно-развлекателни комплекси. Ще има едно игрище стандартно за футбол, ще има няколко малки игрища, които са за футбол на малки врати, ще има волейбол, баскетбол, ще има скейт парк, ако щете, ще има парче, симулирано парче, което да бъде там примерно за разходка на... За отдих. Да, на разходка за отдих. Ще има импровизирана сцена за културните единици в нашия район. Доста други интересни неща. Ще има, разбира се, алея за ролери и бягане. Тенис корт ще има. Тенис корт заедно с кафе оператив около него. Действително, казва се, че това ще бъде един от най-модерните спортни комплекси на Варна. Безплатен ли ще бъде за гражданите? Ползването му е? Разбира се, че в един отрязък от време почти всички спортни съоръжения там би трябвало да бъдат безплатни. Казвам го, защото едва ли ще го управлява стопанин Сварен Владислав Варенчик. Предполагам, че бъде предоставен на някои от спортните предприятия. Начинът на ползване ще бъде сходен с това като спортно-развлекателен комплекс в Младост. Знаете, там до към 5 часа всичко е безплатно, оттам не сетне. Само футбол е платен. Предполагам, че във Владиславо ще бъде това. Така, защото интересът към този вид спорта най-голям и наплива. Там ще бъде най-голям. Цар футбол. Всичко останало предполагам, че ще бъде безплатно. Какви... Само да. Още нещо допълня, черешката на тортата. Тук е една многофункционална, малко силно казано, но спортна зала, която ще има размер на игрището като за хандбол. Казваме хандбол, защото то е най-голямото игрище. Позволява да се спортува футзал, волейбол, баскетбол и всички останали спортове. Спортове, където Варна също е така водеща сила, да кажем. Да. По какви други проекти работите в момента за развитието на района? Освен капиталовата програма на община Варна за 2018, която предстои да бъде реализирана на територията на нашия район. Другото, което е интересно, тук отново хиляди благодарности на кмета на общината, че направи този изключително полезен за нашия район ход. Четвърти микрорайон. Започнаха консултациите и оперативките на тема четвърти микрорайон. Срока за проектирането вече тече. В рамките на до края на април месец би трябвало да приключи проектирането и живот и здраве. До края на май месец предполагаме, че трябва да има и първа копка. Знаете, това е най-големия проект на община Варна по оперативна програма Региони в растеж. Същността на проекта, цялостна рехабилитация на микрорайона. Да. Община Варна със собствени средства инвестира за изграждането на и рехабилитацията на подземната инфраструктура, защото знаете по тези оперативни програми средства, които се дават, са само за това, което се вижда и това, което е над земята. Освен рехабилитацията на съществуващите паркинги, пътища, детски и спортни площадки от
те, които са имали на времето като стари. Ще има изграждане на изцяло нова зона за отдих и ред други неща, които ще бъдат така със сигурност, може би, една от най-атрактивните неща в нашия район. Какво се случва с строежа на храма в района? Строежа на кой храм? Храма в район Владислав Варненчик. А в момента не се строи храм в район Владислав Варненчик. Това, което, ако имате предвид инициативата преди няколко години, която беше подета от предишното ръководство на района. Да, за това става въпрос. Аз детайлите така исках да си ги спестя в времето, но в крайна сметка беше частично граден частен имот. Едно от първите неща, които заварих, ставайки кмет на район Владислав Варненчик, една преписка с РДНСК, където те буквално предписаха на районната администрация да примахне незаконно изградената ограда, с която е ограден частично частен имот. Действително, част от парцела, който беше ограден, има отреждане от Общински съвет Варна за православен храм, но все още нямаме представен проект от митрополията. По моя информация, митрополита не иска да бъде изграден отново параклис, той иска нещо по-голямо, но парцела пък не отговаря, парцела е малък. Да. Да кажем, господин Костадинов, с какви инициативи ще отбележите 140-та годишна от заселването на сегашното Владиславово? Казахме, че това е също един от поводите и за създаването на химна. Интересно ще бъде. Аз мисля, ще така да бъде голямата си част изненада за нашите съкварталци, но място, което е емблематично за нашия район, само ще загадна, а те, които имат желание, могат да отидат и да го видят. Знаете, оттам започват празници Владиславово, местността Ментишето. Параклище, което назад във времето по описание на хората и по начина, по който го определяха, някои го определяха като каптаж, други го определяха като гараж и всякакви такива определения. Нали, не е смешно, но за съжаление така се е получило. Да. Сега в момента съвсем различен облик има. До празници Владиславово това място ще има още по-различен облик. Всъщност това обещахме и на нашите съкварталци преди една година. Знаете, там изградихме една импровизирана сцена, пак по настояние на нашите общественици. Обещахме, че ще има нещо по-различно, но надявам се това, което през тази година по повод празника ще забележат като по-различно, така да останат удовлетворени от това, което ще видят. Със сигурност. Имате ли някакви затруднения сега покрай осложнената зимна обстановка в квартала? Знаем какво беше миналата седмица. Както се изразява един мой колега, тази година всички кметове се справихме добре с снегопочистването, по простата причина, че нямаше сняг. Но в края на февруари, началото на март, баба Марта все пак трябваше да покаже, че може да има зима и така се и случи. Справихме се. Не беше лесно. Това беше с цената на усилия от страна на колегите от районната администрация, разбира се, фирмата и добрата комуникация между двете институции. Винаги може и по-добре. Но за краткото време, което зимата ни гостува, мисля, че дето се казва, справихме се. Успяхте да се справите. В края на нашия разговор, господин Костадинов, отново да напомним, до кога е срока за подаване на предложенията за химн на район Владислав Варненчик? Срока за подаване на предложенията за химн на района е до 1 май. 1 май, мисля, че има достатъчно време, още повече, доколкото знам, има и нагласа в част от нашите общественици с произведения, които да ни предложат за химн, а и всички останали са добре дошли да заповядат. Само искам да подчертая, че комисията още не е избрана. Предстои избора на тая комисия. Надяваме се да попаднем на действително най-добрите специалисти в сферата на литературата, в сферата на музиката, в сферата на културата. Надявам се да попаднем и на хора, които така, Владиславово, действително да им е тръпка и по този начин, водейки се от тази своя тръпка, да оценят творбите, които ще ни бъдат предложени от хората. Чакаме 1 май. 1 май, имате време, уважаеми зрители, да творите.
за предстоящия химн на Борислав Варненчик, район Борислав Варненчик. Една страхотна инициатива, наистина. Господин Костенов, благодаря ви за това гостуване. Аз благодаря. Желая ви успех в начинанията и инициативите. Благодаря.